Здравейте на всички, днеска ще сме с още едно ревю. Този път ще разглеждаме дългоочакваните играчки на Томас приятели за 80 годишнината. Ето и ги. Взех Пърси, защото нямаше Томас. И ето го Томас от металните. Ето го логото, Fisher Price, отзад другите герои. Има го на различни езици. Има една кирилица. Предполагам, че това е руски. Защото леко не се съвпадат. Тук не знам. Някакви глупости. Детска музикална играчка с батерии. Това е странно, ама нищо. Нека да мине. Металният Томас. Ето. Пак 80 годишната, логото. Тия снимки не са ползвани от отдавна. За героите. Отзад пак глупости. Отзад има фонче, отдолу пише името. Да, тук също има фонче, е доста приятно. Още малко и ето отвънка. Леко е на колен, не знам защо. Обаче пропорциите са много хубави. Ето буферите не са боядисани отзад, но отпред са боядисани. Докато горе покръвчето. Пропорциите са значително по-добре от предишните. Може да ги покажа, ако ги намеря. Зада лампата не е боядисана. Има мотовили. Лицето е доста приятно. С че казва мързеливи кости на Гордън. И нещо. Последно и айде. Те са закочени. Ето го. Пропорциите са уникални. Почти едно към едно с 3D файла, който имат да правят. Да, изключително добре. Много отделни части. Страни, шестицата. Само ключа, където не ми хареса. Прекалено е голям. Лицето също е доста приятничко, но качеството не е много хубаво. Буферите не са боядисани, отзад също, лампата също не е боядисана. Ключа. Печалката също не ми харесва, че е много дълга и просто не си ходи с вагончето. Какво разстояние има. Особено при тендерните е много по-зле.
доста добре. Не работи се. Нямам релс къде да го пусна, но... Това са мънички. И се закачат задни. Ето го на макета сега. Както виждате, чиста еска. 1:64, точно като моят макет. Да го сваля от статива. Ето, точно идват на релсите. Като му изпринтирам нови колелца или ги преправя тези, ще стане перфектно. Ето, просто изключително си е добре. Ето го депото. Тук да го сложа. Ето 36-та. Това е 3610. Айде, ще взема и 3505. Ето тук е няколко снимчици, които взех. Така. Нека сравним малкият Томас с 1:87 или Хашо. Или Хаш 0. Ето 47. И една А4. Ето и тендера. Значително по-мъничък си. Не знам, сега има нови за тази година и до година. Вече са на приордър за другите държави. Като пристигнат, че се вземат тях, мисля, че ще са 1:87. Ето ги мащабите и сравнително мъничък си. Ето ги останалите, пърси с другите. Така, ето ги двамата, ето и по-стари версии на Пърси и на Томас. Ето разликите. Главно височината. Буферите отпред една по-малкия, аз съм ги боядисвал. Така че... Ето. Кабинката също може да се отвори, предполагам. Тази е боядисана само. Отзаде това го няма. Не е боядисана. Няма и лампичка отзаде по-старото. Да го видя една секунда. Да, съм го боядисал. Тъй, че това не си слуша. Ето как се работи. Ето и по-старите. Това го махам, че е грозно. Така, Томас е по-стар. Мисля, от 2017, не знам. Главно колелата са по-мънички, по-нисичък е стария сравнение с по-новия. То смяса на някоя Hot Wheels количка или нещо подобно. Ето другия е пропорционално. Ето и пак други версии. Ето и по-голям. Ето страничен профил. Сравнение с новия. Разликата в височината е голяма. И този е по-хубав. Така, този го махам, че не мога да гледам. Ето тези, някакъв път мога да правя видео за тях, как ги унищожавам. Понеже са прекалено грозни, дисреспектиращи. Така. Заслужават си го. Те да махнем гондолата и ще го разфасоваме. Да видим какво се крие.
предполагам, че са пластни. Да, кабината е куха. Само е това зеленото, ако мога да го махна, ще е прекрасно. Където ги закопчая. Кажете в коментарите, харесват ли ви, не ви ли харесват, ако не сте си взели, вземете си. На мен ми харесват. Ето така да ги гледате, това е от мене. До нови срещи.